Пена от Бога лира на небесное пение, тайнописец Бога откровена уста, която пестройно песни, движейки устните като струни и езика като тимпан, и се моли да се спасим. С твоя грамогласен език, който разгласяваше съкроветното слово на Божията мъдрост, възлюбени от Бога Иоанне, неуморно постоянно зовеш. В начало беше Словото, и учиш всеки човек на Бога познание. Като възлезе на върха на богословието, ти узна неизказаните Божи тайни. За Божеството с една същност, с една слава и царство и господство, винаги разделено на три лица, но посъщно славейки неразделната троица, ти си проповядвал богослове. Молия да спаси и просвети душите ни. Сърцата на неизказани откровения и повествовател на най-висши Божи тайни, Син Зеведев, който ни написа Христовото Евангелие и ни научи да прославяме Отец, Син и Святи Дух. Възлюбени на Христа Бога, апостоле, побързай да избавиш беззащитния народ, този, който прие да се облегнеш на гърдите му, те приема като ходатайстваш. Него моли, богослове, да разпръсне и тъмния езически облак, като просиш за нас мир и голяма милост.